въобще не ти дрема. Ама след малко ще трябва да го вдигна, защото трябва да почистиме тук. Нали, моето момче? Айде. Айде стани и се качи на дивана, за да мога да изчистя. Айде. Ела. Номи. Айде, моето момче. Ела. Ела. Ела тук. Айде. Айде, ела. Айде, де. Айде, че трябва да изчиста пода. Така ми пречиш. Айде. Айде, моето момче. Айде. Ела. Ела да те погала тук. Айде. Айде, де. Да затворя ли вратата? Да спра да ти. Айде, ела. Оп. Айде. Айде. Оп. Айде, бе, моето момче. Ела на дивана, за да мога да изчиста пода. Че после трябва и да... парцал. Сега ще пуснем наградки в действие. Айде, ела. Хоп. Хоп. Айде. Точно така. Да. Браво. Айде. Хоп. Да. Горе. Горе. Да. Хоп. Не може да се застои тук на паркета, му се парзаля. Оп. Браво. Давай. Давай. Оп. Давай го. Айде. Да. Оп. Остави. Браво, бе, момче! Айде! Айде! Горе! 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 Да! Айде! Хоп! Ето го! Ето го! Хоп! Да! Какой? Ох, как ми намърля паркета сега. А сега па леглото, дето ни го обичаш. Айде качи се горе на дивана. Та сигурно ще агресира към прахосмукачката. По-точно към това.